Обещахме ви равносметка на изминаващата година. Продължаваме с такава сега, обаче в социално-икономическата сфера. Тук са Мария Минчева от Българската стопанска камара, Иваня Григорова от КТ Подкрепа. Добро утро, здравейте! Добро утро! Немалко пари бяха раздадени в криза, каквато не сме имали, всички това казваха. Но важното тук е, достигнаха ли тези средства до когото трябва и когато трябва? Що се отнася до бизнеса и до хората? Ако разглеждаме работниците и бизнеса, то смятам, че парите, които бяха дадени, не бяха достатъчно всъщност. Да, имаше и така бизнеси, които не бива да получават такива средства. Видяхме примерите още в началото на извънредното положение, но всъщност, за да постигнем целта си, трябваше да затворим всичко, за да може да се преборим и да изчистим територията на страната от коронавирус. За съжаление, макар да има вече изработена ваксина, както стана ясно, ще е нужна ревакцинация, както стана ясно, това не е финалното решение. Това очертава една дълга агония, която ние можехме да предотвратим, ако бяхме решили като хора, като народ и като правителство, че човешкият живот е на първо място, за да има и икономика след това. Не направихме ли точно това? Особено в месеците назад, като че ли всички в началото спазваха много стриктно мерките, за да се върнат на работа на време? Изпращаме една изключително трудна година. Една година, която никой от нас не си е представил, че може да ни се случи. Тази криза беше породена от необичайни фактори. Тя имаше необичайен обхват. Тя не остави място в света, което да не е засегнато. Разбираемо, в началото на тази криза всички реагираха малко по-силно, правителствен предвид, с ограничителните мерки, наложиха едно пълно затваряне на икономиката. Никой не беше подготвен да реагира адекватно на подобен тип криза. След това икономическите мерки, разбираемо, тръгнаха с така забавяне, с едно чудене в тяхния дизайн, как да изглежда точно, как да се предоставят. Не беше ли дълго това чудене? Беше дълго. Беше дълго в началото и социалният диалог беше затруднен. Просто от ней време, докато се консултират социалните партньори. След това ние направихме множество предложения как да се ускори този процес, как средствата да бъдат по-добре насочени. В крайна сметка премина се през така бързо детски болести през лятото. За да имаме в момента, може би, една така добра мярка, която стартираме миналия понеделник. Надяваме се тя да бъде успешна. Коя? Тази, която е за ликвидна подкрепа към затворените в момента бизнеси, защото всъщност идеята беше средствата от тях да достигнат в периода, в който те са затворени, за да могат да посрещнат текущи разходи като найеми, като договори с контрагенти, които са постоянни фиксирани разходи. Но едва ли има българин, който да не знае за 60 на 40. Тази мярка като че ли стана емблема на всичко, което се случи тази година в икономическата сфера като подпомагане. Така ли е и имаше ли ефект от нея вече? Има ли? Тя беше единствената всъщност в началото. И да, права сте, когато казвате, че в началото имаше по-сериозни мерки, имаше по-сериозно спазване. Аз тук не споделям така убеждението, че те са били прекомерни. Напротив, видяхме, че тогава дадохме много малко жертви. И след това обаче решихме, че можем да отпуснем всички движения, всички цялата икономика. Също трябва да обърнем внимание на това, че дори в извънредното положение икономиката не беше затворена. Бяха затворени туризма, хотели, дори хотелите всъщност, не бяха затворени. Хазарта, този тип места, които категорично не са жизнено важни за съществуването на населението. Но предприятията не бяха затворени. Това всъщност бяха и първите места, в които, напомням, имаше големи огнища на заразяване. И въпреки това, въпреки че не беше затворена икономиката, ние тогава успяхме да овладеем кризата. Впоследствие разпуснахме абсолютно всичко, не взехме под внимание това, което се случи в света, и обрахме плодовете сега. Имаме вече над 7000 жертви починали. Все още не знаем колко са хората с дълготрайни последствия върху тяхното здраве. Хора, които ще бъдат инвалидизирани. Някак не успяваме да пресметнем дългосрочните последици, които са от неприлагането на мерките. Защото 60 на 40, вие казвате,
една от основните мерки, но тя всъщност беше единствената. Ние продължаваме да я проточваме. Днес имаме Национален съвет за тристранно сътрудничество, в който за пореден път ще обсъждаме промяна на дизайна на мярката, но за пореден път е заложено тя да действа така, че да покрива работещи бизнеси, а не неработещи такива. Това е проблем. Тъй като сега първите месеци ние вече ще усетим как хората ще излизат в неплатен отпуск и няма да имат никакви доходи. Но госпожо Минчева, особено когато говорим за спасителния план на правителството, бяха ли взети предвид всички обстоятелства тук в нашата страна и нуждите на нашия бизнес или някак си вървяхме в Европа нещо правят, ма нека и тук да го приложим по някакъв начин, без да си даваме реална сметка как помагаме и помагаме ли? Сега първо навсякъде се взеха едни същи ограничителни мерки, които всъщност бяха насочени към това да се избягва струпване на хора. Това, което каза Ваня, че предприятията работеха, да, но бяха нарушени веригите на доставки. Хотелите работят, да, но те нямат клиенти. Така че не трябва да гледаме в тесния смисъл на думата кой е затворен и кой не е. Редица бизнеси в сферата на услугите и в производството и индустрията в това число претърпяха огромни загуби. Мярката 60 на 40 първоначално беше предвидена единствено за затворени бизнеси. Това беше и една от най-острите критики от наша страна, защото на практика кодекса на труда беше изменен така, че вашия бизнес е затворен, но вие като работодател дължите 100% от възнаграждението на своите работници, което за работниците е добре, но работодател, който разчита на оборотни средства за да изплаща заплати, за него това просто е невъзможно. Затова и в началото на тази мярка едва 8% от нашите членове декорираха, че биха я ползвали именно поради тези причини. Редица от тях преминаха към съкращения, редица от тях преминаха към възможността да пуснат работниците в платен отпуск. А изтеглиха ли кредити? Това беше другата възможност. Задлъжняха ли по този начин обаче? По-скоро се възползваха от възможността да отсрочат изплащането на главниците по кредитите. След това дизайна на мярката беше променен с разхлабването на мерките. И тогава беше възможно, примерно в сферата на туризма, да бъдат подпомогнати работещи предприятия. Защото всички прогнози сочат, че пазара на труда ще се възстанови много по-бавно от икономиката като цяло. Така че мерки в подкрепа на заетостта са необходими и ще бъдат необходими не само следващата една година, но вероятно следващите две. Сега това, което ще разглеждаме днес, на практика удължаване на съществуващите две мерки. Едната е 60 на 40, така наречената, която имахме очакване, че ще бъде продължена до септември, както беше оповестен от Бойко Борисов. На практика се удължава срока на две постановления на Министерски съвет. Едната е 60 на 40, другата е мярката 24 лева на ден, която се прилага само за бизнеси, които са затворени. Промяната при нея се изразява в това, че се увеличава размера на компенсацията, която се дава на работещите, нещо, което беше поискано от техните работодатели на практика и става 75% от осигурителния доход за месец януари. Тоест има ли нещо днес, което е под въпрос, което е конфликтна точка? Ние очаквахме на практика да има едно обединяване на тези мерки, защото останаха прекалено много на вид, на брой кандидатства се за всяка една по-отделно. Така имахме такива разговори с Министерство на труда, че тези мерки ще бъдат обединени в един нормативен акт. Ние дори имахме очакването и предложението това да бъде в закон, за да имаме едно трайно антикризисно законодателство и да се знае при какви случаи, на какви компенсации има право работещия, както и работодателя, така че да не правим мерки от днес за утре, за 3 месеца, за 2 месеца, да възникват конфликти и спорове, да има някаква предвидимост в това отношение. Госпожо Григорова, трябва ли да има такова окрупняване наистина? Ориентират ли се и хората, и бизнесите в това какво могат да се възползват в момента? Не се ориентират и вината не е тяхна. Тъй като имаме няколко варианти за подпомагане и при всеки един от тях имаме по няколко бариери, които възпрепятстват така, достигането до подпомагането. Бавната администрация ли? Администрирането на тези мерки ли? Давам пример с подпомагането на родители на малки деца, знаете, до 14 години.
Там е записано, че всеки един родител, който е безработен, не получава обезщетение за безработица, може да получи тази помощ, ако детето му не посещава училище или детска градина. Всъщност, през допълнителни указания, които се дават на дирекции социално подпомагане, се отказва тази помощ на хората, които не са загубили работата си след 13 март, а преди това. Очевидно е, че когато пазара е стеснен. Очевидно е, че когато работодателите не наемат достатъчно работници, много по-трудно можеш да си намериш работа, но трябва да продължаваш да гледаш децата си. По отношение на това, което ще обсъждаме днес, нека го кажа така. Мярката 60 на 40, така както ни е предложена към момента, означава, че ако едно предприятие преустанови дейност януари месец, то няма да има право на това подпомагане, тъй като е записано, че ще важи за предприятията, които са приложили непълно работно време или така, затваряне по 120В от Кодекса на труда, трябва да са го направили до 31 декември, което отрязва всякаква възможност на предприятията, които ще бъдат затруднени от тук насетне, да кандидатстват по мярката 60 на 40. Това, което каза Мария, е така. Разбира се, че предприятията бяха затруднени поради факта, че веригите на доставки бяха затруднени. Но това ще бъде така, независимо какви ограничения ще бъдат наложени в България. А оставянето на големи пространства, в които хората да работят лице до лице, означава, че ние ще продължаваме да се заразяваме и ще продължаваме да увеличаваме на броя на починалите. Да, и като че ли секторите, които започват да изпитват трудности, не са никак малко и са даже, можем да кажем, по тази верига и все повече. Един от тях е въздушния транспорт. Най-трудната година изпращат летищата в Варна и Бургас. Ето обобщението. Равносметката показва, че летище Варна през тази година е обслужило малко над 600 000 пътници, което е със 70% спад спрямо миналата година. По-драматични са цифрите за аеропорта в Бургас, където са преминали едва 400 000 пътници. Това е с 85% по-малко спрямо 2019 година. Само за сравнение, миналата година пътникопотока беше 5 милиона за двете летища, така че всеки може да направи собствената си оценка колко трудна е била годината. Очакванията за следващата година са по-оптимистични. Вече има заявки за полети от Полша, Чехия и Германия, въпреки несигурността в цял свят заради пандемията. Според предварителните прогнози, летищата във Варна и Бургас могат да обслужат над 2 милиона и половина пътници през 2021 година. Но сами виждате развитието от последните дни с английския трафик, как могат да променят и в двете посоки нашите очаквания. Правят се опити в България да се върнат английските и руските туристи. Тези два пазара бяха затворени през тази година. Искрено се надяваме, че на политическо ниво ще се постигне договорка за отваряне на руския пазар, който е от изключителна важност, особено за летище Бургас. И също, че България ще бъде включена в така наречения зелен коридор за английските полети и ще се възобновят полетите на големите английски туроператори. На летищата в морските градове ще бъде открита лаборатория за антигенно и PCR тестване. При необходимост ще се правят тестове на пътниците и персонала. Ние имаме партньор, който работи по PCR лабораторията. Сега сме в последната фаза на отварянето й. Получаваме подкрепа от различни организации. Не е лесно, защото те имат заболели сред персонала си, но ще я отворим съвсем скоро. За осигуряване на постоянната защита на пътуващите и персонала се предприемат всички мерки за безопасност. Контактните повърхности бяха обработени с нанопрепарат с дълготрайно действие срещу вируси, микроби и бактерии. Мисля, че най-важното е, че защитихме летищата и персонала с нанодезинфектант. Това ни дава протекция за една година. Мога да уверя всеки, който желае да лети, че сме направили всичко необходимо в Бургас и Варна. Всички да летят безопасно. Въпреки кризата и трудната година, не се е наложило да се правят големи съкращения на персонала. От компанията са кандидатствали по мярката 60 на 40, за да запазят работниците си. Остана ли време за политика в социалната сфера или докато спасявахме положението, свързано с COVID, малко политиките останаха на заден план? Все пак до година по-високи минимални пенсии, по-висока минимална заплата.
не остана политиката. Ако имаме предвид политиката в лошия смисъл на думата, която често се употребява, за съжаление, първите усилия на правителството за ограничаване на коронавируса не бяха в достатъчна степен подкрепени от всякаква опозиция. Имаме горене на маски и прочие, които трябваше да внушат, че това е нещо лошо. И благодарение на това стигнахме и до днешния момент, в който правителството вече раздава пари с оглед на идващите избори, отпуска всякакви мерки, което е пагубно за населението. Политиките са в основата на всички мерки, които се приемат, изключая мерките, които се приеха за корона кризата. Те бяха така мерки, които непосредствено да намалят товара върху населението като цяло. Но за напред политиките са нещо, което е водещото и нещо, което ние участваме като социални партньори в тяхното консултиране и формулиране, или поне се опитваме. Така че е добре да стъпваме върху политики, когато планираме. Пенсиите бяха една от темите тази година. Увеличаването на минималната на 300 лева. Между другото, до година ще получаваме вече втора пенсия. Първите жени ще са тези. А пък вие пък, госпожо Григорова, си навлякохте гнева на частните пенсионни фондове. Първо те си навлякоха моя гняв, след което Имате проблем с тях. Ами да, те пуснаха жалба до прокуратурата, да. КФН и Министерство на финансите. Ние ще продължим този разговор, тъй като и по техни признания, едва 20% от хората, които ще се пенсионират следващата година, имат достатъчно средства в партидите си, така че да получават добавка към пенсиите. Но понеже говорим, да, тази година показа и недъзите на частните пенсионни фондове, но тъй като говорим в края на годината, ясно е едно. Видяхме срива на здравната система, срива на образователната система, срива и на частната пенсионна система. Видяхме как в обществото се нормализира смъртта. Ние вече не се стряскаме от смъртта. По отношение на пенсиите искам да кажа две думи, ако позволите. Да, последни изречения. Моля ви, защото трябва да се говорим за здравната система след малко. Две неща искам да кажа. Първо, пенсионната система е тристълбова. Задължително, допълнително и доброволно. Тези три стълба, те не се взаимно изместват. Те не се конкурират, те се допълват. Има една много важна, едно много важно допълнение, че първия стълб и втория стълб, за да бъдат допълващи се, те трябва да имат еднакъв период на натрупване на средства в тях. В момента това не е така, което е причината първите, които ще се пенсионират, да имат по-малко натрупване по партидите си. Това няма да е така, след като изтече достатъчно дълъг период от време, в който да има натрупване. И след 20 години също ще си говорим. Дано хората вече да са малко поориентирани, въпреки че това темата за втората пенсия беше доста сложна дълго време. Конкурират се. Благодаря ви много за това гостуване. Както казах, пък сега ще погледна към здравната система от гледна точка на двама млади лекари. Останете с нас.